Добре, дай ли вече да ги гоним? Разбира се. Ами ако ни хванат? Няма спокойно, това място е идеално. Страх ли те? Малко. Видя ли Джими как се спъна? Да, беше много смешно. Да. Какво става? Не знам. Какво има, Сара? Няма спасява, какво стана? Какво има? Джесика изчезна. Моля! Какво говориш? Тя изчезна. Моля! Бяхме на това нагоре и лампата се гасна и тя изчезна. Ох, няма проблем, успокой се. Няма да идем у нас, да ми обясниш по-подробно какво е станало. Хайде. Хайде, влизай. Седни и ще ти предложа чаша вода. Събуй се. Знам, че обикновено се събуват хората вън, но у нас не е така. Седни. Трябваше да изплаквам тази чаша, но не съм пил, така че пил от нея. Сега разкажи ми какво стана. Едни хора ни гониха. И ние, за да се скрием, отидохме на тавана. И, за безопасност. Затворихме вратата и си говорихме. И по едно време лампата загасна. Да. И ние почнахме да пищим. След това аз излезнах, затиснах здраво вратата и тя пищеше отвътре. Аз не посмях да отворя вратата, викнах Джесика, но тя не се обади. И тръгнах да бягам. Тоест, твърдиш, че някъде е изчезнала, изпарила се? Мисля, че да. Как смееш да се смееш? Добре. Това е шега, нали? Не е шега, защо тогава тя я няма? Ами ако се е прибрала или останала там? Как ще се е прибрала? Ти от прозореца ли искаш да скочи? Няма повече върти. Добре, макар че не ми се вярва тази история, както и да е. Нашите ги няма. Искаш ли да си направим едно парти, да се успокоим? Добре. Добре, хайде. Хайде, убий го, този ще не убият! Опитвам се! Да, бе, опитваш се! Той тия таки, че направи Джими да се легото хубаво. Давай! Добре, не! О, хайде! Да ги убием тези! След 2 часа. Разиграваш ли се? Моя топка. Се не може да оцеля, бе. Научи се. Много е бавно. Люката никога няма да ми умрат, да ти кажа. От колко време е съм се виждала? Ясно да. Честно казано, не знам от колко време, но бих се спомняла, че е за години. Много е бавно. Аз то сега не Никога вярвам. няма да ми умрътне. Така е. Виж, ще добре да се умре. Знам, Добре, чудесно е. Уау. Ти казвам, това си е бебешко. Знам. Но ми липсва. Колко време не съм се виждала тук? Добре, обаче искам да ти кажа нещо.
Не смете за луди, с главно Л. Спокойно, не Да, така си е, че този народ е забравил да излиза. Да, само пред компютрите. Аз се изморих. И аз много изморително е. Детето, но игрите никога не спират. Хайде да погледнем на нас малко телевизия, искаш ли? Искам. От кога? Добре, хайде. Не съм гледала. Само не мога да въртата да ключи, защото нямам ключ. Хайде, влизай. Ох, хайде, влизай. Много се изморих от тези игри. Но поне се разведрихме. Ти как мислиш? Беше забавно. Хайде сега да отидем да гледаме телевизор в моята стая. Добре. Аз ще затворя прозорецът. Доста хладно е. Добре ще да го затвориш. Хладно е, знам. Само трябва да вдигнеш стовите. Така, Тук е станало тъмно от същински ад, където не искам да бъда. Оле, виж какво сладко дръпче. Това шоу много го мразя. Ами мен не кефат произведенията. А на мен много ме дразнат с неговите звуци, някакви моторчета. И имаше един епизод, в който казваше, че обича приказки за дракони и за вълшебства. Гледа го. Вместо да мисли за секс и за момичета, той ми тръгнал да ми мисли за дракони. Той като беде. Какво искаш от него? Да, знам. След 6 часа. Секторите в ярки тонове и добавете детайли. Ето, аз превърнах своя... Помогни ми. Защо не отвори вратата? Аз бях там. Помогни ми.